Пред Аспорте, календар по нова. В момента наблюдавате новата модна линия, представена от Крум Савов. Горе, небрежно елегантно. Долу, елегантно небрежно, подчертано с зещи джапанки. Не му стои сте, нали? Само не мога да разбера, що се крие. Крумчо, аташи сме. Пак глупости говоря. Набори сме и това не е. Познаваме се. Ма що така, бе, приятелю? Абе, излез гордо и както каза поета, гола, нахална и млада.